Здрасти хора, Лелче хер. Днес сме само аз и вие. Бар замина вчера за Белгия. Децата искат да се почиват и да гледат самолети днес. Аз реших да взема колата и да направя обиколка на острова. Спирам на различни места, набелязала съм си някои. Невероятни гледки ни очакват. Айде на приключение. Така като гледам, всички са стегнати за вървене. Може би е някакъв известен преход, не знам. Сега ще разберем. Изключително красиво е и спокойно. Продължаваме. Мисля да отида до там от другата страна. Това беше невероятно. Много красиво. Просто усещането, слънцето, вятъра. Виждате? На видео виждате как изглежда. На живо е просто... Леко се чувствам като надрусана, честно казано. Като престимулирана. Малко ще се постоя в колата. Ще изям едно варено яйце и продължаваме към следващата точка. Сега ще минем под пистата. Така как изглежда отдолу. И продължаваме към следващата дестинация. Значи днеска няма да успеем да обиколим острова, защото този поход няколко часа вие не го бях предвидила, но определено се заслужаваше. Това ще е двудневен проект. Утре ще карам до другата страна на острова. Там има също невероятни места. Тук явно няма голям интерес към това място, защото паркинга е празен. Но това нас няма да ни спре. Тук пейзажът е коренно различен. Все едно сме в някаква пустиня. Или по-скоро на Марс. Не точно пустиня, защото пясък няма. Много е интересно.
Добро утро! Нова дестинация имаме днес. Отиваме в една гора, която най-добре е да се види, ако има облаци, мъгла, защото ще видите, искам да ви кажа, че и облаци има, и мъгла. В точния момент сме тук. От другата страна на острова сме. То не е далече, то е 35 км, но понеже са много завои е нагоре, карах около час и 10 минути от там, където сме отседнали ние. Ето как изглежда обстановката. Виждате ли как се движи облака? Не знам дали виждате. Виждате ли? Точно такова време ни трябва. Точно това. Тук ще ви направя един едит с подходяща музика, защото хора. Направо е, скандално е. Има ли нужда нещо да кажа? Излязохме от облаците и сега предполагам, че като стигнем до място, където отиваме, там ще е хубаво време и ще е слънчево. Наистина те оставя без дъх. Особено човек като мен, привързан към дърветата. Между другото, пробягваше и по някоя друга крава. Първата много ме стресна, защото първо не очаквах, и второ, че тя мина на галоп покрай мене, и трето, че я видях в последния момент. И се викам, ти какво правиш така, приятелко? Както и да е. Пристигаме. Там отиваме. И с това преходите в Мадейра за сега приключиха. Останалите разходки бяха в града. Фуншал е изключително красив град. Аристократични сгради на фона на пъстри дървета и палми е невероятна комбинация. В центъра на града има много удобен и нескъп паркинг, в който винаги намирахме места. Разходките късния след обед, когато слънцето е вече ниско и няма много хора, са изключително приятни и ги направихме като традиция всяка вечер. Единственото нещо, което за мен беше под въпрос, е храната. Ясно, че са туристически повечето места, но може би просто нямахме и късмет и не оцелихме. В момента на кадрите виждате ресторанта. Единствен ресторант, който оцелихме да ни хареса храната, и на децата им хареса, и на мен ми хареса. През другото време не попадахме на добри. Сега да ви разходя из улиците. Върнах колата в фирмата Рентакара и трябва да се кача горе по Баира пеша. И викам я да ви покажа малко как живеят местните. Аз също не знам кой живее, ама предполагам, че са местни. Къщичките. Много добра е инфраструктурата. Пътищата навсякъде са чудесни. Ама то по принцип, като излезеш от България навсякъде. Какво става тук? Навсякъде са чудесни пътищата. Та, ето ги къщичките как изглеждат. И е всъщност малък острова. Може би 50 км да е по диагонал. Даже не знам дали има толкова. Доста приятни къщички. Това е Санта Крус. Ние сме отседнали в Санта Крус. Една кооперация нагоре. По принцип няма много кооперации. Всичко е къщи. В далечината не знам дали ще видите.
На много места видях и кокошки, козички, крави. Така имат си животинки. Отглеждат си. И много цветя навсякъде. Даже доколкото разбрах, понеже е рано още, април месец, по-натам още повече цветя ще има. Тия ги видях в подзеленчука, ма не си купих. Това май между ананас и банан нещо. Ама не съм на 100% убедена. Но си виреят всякакви тропически плодове, защото видях манго, видях банани. Ще излета май. Виждаме там опашката в дясно. Се вижда леко. Ето сега тук по пътя минавам покрай една овощна градина. Може би така се води. Овощна градина с бананчета. Котка. Здрасти, котка. Има градски транспорт. Доста даже видяхме автобуси. Брънчат напред-назад. Сигурно има спирка близо до нас. На следващата сутрин, рано с бодра крачка, тръгнахме към летището и с това завършва приключението Мадейра за сега, но аз бих се върнала. Много ми хареса. Надявам се и на вас да ви е харесало от кадрите и поне малко да сте се пренесли там. Заслужава си дестинацията. Това беше всичко от мен за днес. Обичам ви. Чао и до следващото видео.